И здравейте на всички, аз съм Виталий Костов и днес ще играем Майнкрафт в сервер. Може, не знам точно какво ще играем, но ще ви покажа IP-то на сервера. Тук може да спрете на пауза и да го видите IP-то. Сервер се казва Boot Battle. Да. Има си Boot Battle, Skywars, GitPP, Red срещу Blue, едно Slug. Забавно е. И... Ама докато са логнати ще се изнервите, защото логването е голямо мислене. Така, днеска ще видим какво ще играем. И... изграждане на терен, просто ти... Опа, ударих нещо. Не знам дали се чу. Така. Няма скин, защото се забравям да си го такова. Така. Днеска ще играем... Това не знам какво е. Има нещо си. Значи, да ви покажа. Boot Battle, Skywars, Tooth Wars. Значи, ще направя поредичка. Ще изиграя всичките игри. Но може да направя на Skywars, защото някои неща не ги разбирам какво трябва да направя. Ама ще направя нещо. Този път ще играем на Tooth Wars. Защото е забавно. Ари, влизай. Влизай, бе! Тук май ще има нов сервер. Аха, добре, вляза. Аре, бе. Някой път те ми изписва. Ще спра на пауза. Аха, готово. Дали... Топа. Дали то... Стой, че се преместя. Спирам на пауза. Е така хора, върнахме се. Просто не знам. Един глас се чуеше и не знам дали ще да се чуете. Ма хора, наистина, казвам ви, логването е много... Трябва си няколко дни да логвате, да се опитвате. То, в смисъл, трябва нещо, яката пица, яката, нещо такова. Ако ви изписва червено, значи някой го е използвал. Вижте, колко хора не могат да се логнат. Аз добре, че от нерви се логнах и добре, че ме пусна. Аз сега да ме пусни в този Tooth Wars. Tooth Wars или Тър. Така много говоря, 3 минути говоря и не е добре. Аха, почна. Така, някой играе ли? Само един човек. Ама ти сериозно ли? А някой да влезе. Тогава що сте тука? Добре, ще вляза и като са на... Ще вляза като... Пусни са. Като се напълнят, ще се върна. И така хора, върнахме се, напълнихме се и аз съм от сините. Това не е лилаво, а синьо. Просто не знам що е. Значи тук, тук трябва да се целим. Тук трябва да се целим да строим път и да завземем базата на червените или на сините, които отбор ви пуска. И така, който завзел най-много база от червените и сините, той ще спечели с един удар с лъка.
Например, може и като се убиват да се взема база. Или като се строи с тези блокчета. Нибе. О, сериозно? О, ние вече почти завзехме. Завземай! Завземай! Йоп. Дънджън. Това е дънджън. Браво! Абе, ние вече завзехме всичко. О! Убих ли го? И когато сте на базата им... оцелих един. Като сте на базата им, то ви изхвърля, защото сте го... Къде? Защо? Абе, защо? Ела ми. Що ми лаги така? О, не. Слоунес. Аз съм много неточен, защото е на телефон, на лаптопа ми едва ли ще дойде. Сигурно ще снимам на лаптоп вече, защото не знам как да снимам на лаптоп и може да снимам, защото някой може да ме изтегли. И ще снимам на лаптоп Майнкрафт и някакви други мини игрички. Ако изобщо стане, казвам, не обещавам, но казвам, ако изобщо стане, защото може да не стане, защото или компютърът ми няма да дойде, или ще дойде, но не знам програма как да се... Тази програма как да я изтегля. Кога да не се чува гадно. Виж ги бе. Къде са кричи бе, мишки? Мишки такива. Те са мишки. Ау. О, добре, аз мога те. Ма ти сериозно ли? Къде е стълбата? Къде е тази стълба? Тук има ли стълба? Супер има. Така. Да целим. Каталуди да целим. Спаднах. Целията сгоре, бе! Целия, бе! Така, сега буто са 56 максимум. О, браво. Така, исках да го оцеля, ама аз... Така, още 2 минути не остана. Да. Къде? Виж ги, то тук повече са момичета. Оцелих май. Аз оцелих. Вау. Аре, завземай всичко! Ако ги удрям, ще стане ли? Защо? Какво става? Да. Червени, вземай. У нас не може да цели, както и я. Оцелих един май. Той е почти good. Оцелих един. Оцелих един. Защо не мога? То средите ви не умират. Супер. Именно оцелих. Така, още малко ще имаме 100%, ние ще печелим. Те имат Те имат само 4 за вземане. Ние печелим. 6 коли. Днес какво друго да играем? Ще играем Skywars, защото не ми харесва слък. Така ще се върне, ще уча Skywars. И така хора, този път няма да играем Skywars. Свършваме скипа. Да ме харесва. Не забравяйте да се абонирате. Да поставяте
да лайкнете клипа и да се абонирате и да го споделите с приятели. Аз бях Виталий Костов и ще се видим в следващия клип. Чао!